Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото е господин Георги Петков, кандидат за кмет на община Добрич от коалиция БСП за България. Здравейте! Здравейте! Как се чувствате под прожекторите? Необичайно, но е нещо нормално в такава кампания. Как взехте решение всъщност да се кандидатирате за кмет на община Добрич? Да ви кажа честно, решението беше трудно за взимане. Получих неочаквано предложение от БСП. Протече един дълъг период на размисъл. За тях прекалено дълъг, за мен прекалено кратък. Но получих и много голяма подкрепа от мои близки приятели, хора общественици от града, които уважавам дълбоко. И се зададах въпроса. Аз съм на 57 годишна възраст и в крайна сметка, когато на маса седнем семейство или с приятели, почваме да приказваме това, което не ни харесва, дали може да се промени. И в един момент се задаваш въпроса, ето, сега ти си този, който може да промени нещата. Ако откажеш, после ще се уважаваш ли? И така стигнах до този извод, че в крайна сметка това, което смятам, че може да се направи и трябва да се направи за нашия град, трябва да се направи от този, който не бяга от отговорност. И реших, че не трябва да бягам от тази отговорност. Вече имахте много срещи с граждани. Казвате, че даже и вие с познати като споделяте, знаете какво трябва да се направи, какво ви споделят и гражданите, до къде всъщност съвпадат вашите мнения, какво да се случва? Почти на 100%. Добрич има силно гражданско общество, въпреки че това се подценява. Това, че гражданите не излизат да протестират както в други големи градове и в други страни по улиците, не значи, че те не виждат проблемите. И още по-малкото, че не иска да бъдат решени по най-добрия начин. Това, което споделят гражданите през срещите, е изключително ценно за нас, както да коригираме програмата, която предлагаме за следващите 4 години, а и не само, но и същевременно да си сварим нашия часовник с пулса, който те поставят на дневен ред. Това са проблеми, които са общо човешки, и засякат всеки един от нас. Не само тези в крайните квартали, но и тези, които са и в центъра на града. Какви са основните им проблеми? Между другото, в повече случаи са свързани с градската среда. Елементите на градската среда, разбира се, са много. Но между блоковите пространства, липсата на пейки и кошчета, липсата на добре асфалтирани улици и тротуари, недомислици при изпълнение на водния цикъл. Вчера бяхме в квартал около Пенета, така се води, нали, квартал, но това са улици Столетов и други там, Вежен, които имат сериозни проблеми от недомислици при строителство на водния цикъл. Това са неща, които трябва да бъдат решени много бързо. Парковите, местата за игра на деца, включая беседки за възрастните хора. Това липсва в кварталите. Навсякъде едни и същи проблеми. Така е в Дружба 1, така е в Дружба 2, така е и в квартал Балик. Ние имаме още няколко срещи в тези квартали по различни места, защото някои от тях, знаете, са големи по площ и население. Но подозирам, че проблема ще бъде абсолютно същия там. Смятам, че добричли заслужават градска среда, която е характерна за всеки един съвременен европейски град. Казвате, недомислици има по водния цикъл, хората търпят неуредици. Това критика ли е към сегашната управа? В никакъв случай. Ние не случайно сме избрали слоган, девиз на нашата кампания за бъдещето на Добрич. Няма начин да променим миналото. Просто е невъзможно. Машина на времето, поне на мен, не ми е известно да е изобретена, въпреки че съм инженер. Това, което има значение, е бъдещето, какво ще се случи тук. В този град, не само за тези 4 години, които предстоят през следващия мандат, но за много години напред. Това, което ние установихме, е липса на планиране за бъдеще. И не говоря в този лошия смисъл, който преди се имаше за планова икономика и така нататък. Но тук кадри в областта на здравеопазването, в областта на образованието, за промишлеността, било местна промишленост или такава, която в последствие трябва да бъде развита в нашия град, включая и нови иновативни производства, ние не подготвяме такива кадри.
Най-рано такива ще можем да подготвим след 5-6 години или повече. Професионалното обучение в училищата е почти изцяло замряло. Това нещо изисква както кооперация с най-съвременни технологии, с нуждите от работна ръка на местния бизнес, така и с поглед как виждаме развитието на икономиката на град Добрич през следващите 10 и 15 години. Същото се отнася и за подготовката на здравни кадри. Изследванията показват, че в момента в Добрич имаме заедно с Перник и Кърджали най-малко лекари на 10 000 души население, каквато е мярката. И то много по-малко от необходимото. Средното за страната е около 48 лекара на 10 000 население, при нас са 28 лекара. Още по-зле сме с медицинските кадри за полагане на здравни грижи. Средната норма е на един лекар, двама такива специалиста. Добре, че на един лекар 0,9. Средната възраст на нашите лекари между 55 и пенсионна възраст, 55 години и пенсионна възраст е на 60%. Едва 6,3% са лекарите, които са на възраст под 35 годишна възраст. Нали разбирате, че заради естествения ход на нещата и на живота, ние след 4 или 5 години ще останем съвсем без лекари. Ето това е мисъл напред и за бъдещето, не само за този мандат, но и въобще как ще се развие този град. Като говорим за бъдещето, какво бъдеще е предначертано в приоритетите на вашата програма и на хората, които стоят зад вас? Аз съм добруджанец, кореняк. Роден съм и съм израснал тук. Отношенията между нас, добруджанците, са по-различни. Ние сме особена порода българи. Добруджанецът е свързан както с земята и с семейството си. И това има много тясна връзка, защо е така. Всички са произхождат от селските ни райони около Добрич. В миналото е било голяма необходимост от много работна ръка. Голямата челят е водила до добър успех на полето. Това е създало едни много здрави отношения вътре в семейството. Това се предава и към съседите, към приятелите. Ние сме свикнали да се опрем в нужда на семейството и на приятелите си. Ние разглеждаме Добрич и Добричли като едно семейство. Преценяваме, че това, което се случва в нашия град за 30 години, над 30 000 души е намаляло населението на нашия град, като една демографска криза, която определено заплашва да се превърне в катастрофа. Това е недопустимо. И ние виждаме развитието на града първо през създаване на повече работни места по две причини. Първо, че повечето работни места ще увеличат натиска върху пазара на труда. Това ще доведе до увеличаване на възнагражденията. Второ, със създаване на производства, които да бъдат интересни за младите хора да останат в нашия град. Не на последно място отчитаме факта, че Добрич е столицата на Добрич. Ние се намираме в всъщност най-големия зърнопроизводителен регион на страната. Това трябва да се използва. Как? Създавайки естествено преработвателна промишленост, основана на дадености, които има нашия регион. Ние сме един от най-големите производители на слънчоглед, на царевица, на пшеница, технически култури също. Рапица в последните години на лавандула. Тази преработвателна промишленост започна с много, бих казал, бавни темпови да се развива. В момента модерното производство преработвателно е само в областта на лавандулата, просто защото този продукт изисква бърза обработка, след като бъде оженат от полето. Но това не трябва да ни ограничава в никакви направления. Смятам, че включая и инвеститори не само от нашата страна, ще бъдат заинтересувани, и ние вече сме провели такива разговори, за преработвателни производства в нашия град, които съвместно с нас, включая общината, казвам нас, можем да излезем на други пазари. Управлението на общинската собственост тук играе огромна роля, защото безпринципната продажба на общински имоти, тя ни води до невъзможност да бъдем достатъчно атрактивни. Създаването на индустриални паркове, по пример на много градове в страната, ето съвсем скорошен пример е Шумен, които със създаване на един индустриален парк осигуриха рязък скок в своята местна икономика. Това са пътища, по които ние трябва да вървим.
Не на последно място, вие ще го откриете в нашата предизборна програма, която беше оповестена още в края на месец септември, мисля, 22-23 някъде. Там сме обърнали особено внимание на бившото военно летище с неговите 4000 декара прилежаща земя. Това е един от пътища, по който ние можем да развием такъв индустриален парк. Не трябва да забравяме все пак и съвременните технологии. Да не забравяме, че нашия град се намира не в края на България, а в началото на България. Аспарух е тръгнал от тук да развива своята държава. И ние, българите, трябва да отчитаме този факт. Но това ни помага да бъдем ситуирани на точно добре определено място. Ние сме близко и до морски пристанища, и до речни пристанища. И същевременно сме достатъчно близо до нашите съседи от Румъния, така че да бъдем атрактивна дестинация за всяко едно производство, което е възможно, говоря иновативно производство с дълъг жизнен срок на продукцията, която би се пускала там. И тук имаме проведени разговори на тая тема. Смятам, че имаме решения за областта на икономиката и те са работещи решения. В общи линии ние виждаме развитието на града със създаване на работни места, задържане на млади хора, не само с възможност да работят в тия нови производства, но и използвайки капацитета на общинската администрация, капацитета на общинските имоти за развиване на тяхна собствена инициатива. Не пасивно получаване на заплати, а създаване на нови работни места, дори само за себе си, дори само за семейството. Но в тия първи години, когато трябва да стъпят на краката си, общината съответно да удари, както се казва, едно рамо и те да стъпят стабилно и да останат в този град, защото виждат такъв смисъл. За младите хора обаче се искат и още промени, ми се струва, в градската среда. Не е достатъчно само да получават добри заплати, за да ги задържим тук. Абсолютно сте права. Заплатите е само, може би, един от малкото компоненти, които са важни за младите хора. Разбира се, трябва да се тръгне от образование, здравеопазване. Трябва да се тръгне и от възпитание. Защото този елемент на процеса на обучение е прекъснат някъде в годините. За мен неизвестно защо. Всички помним колко добре беше в детските ни градини, когато деца се възпитаваха на елементарни навици. Не толкова много да държат лъжица или вилица, колкото за отношение както към по-възрастните, така и помежду си. И тая социализация е важна през целия срок на обучение и възпитание. Знаете, ние се възпитаваме и усъвършенстваме цял живот. Никога няма да достигнем съвършенството. Естествено е това. Но през целия този процес на обучение, ако искате, от ясла, детска градина, начален курс, среден и, разбира се, след това висшето образование, така нареченото висше образование, този процес не трябва да бъде взаимосвързан, развит комплексно, така че този процес никога да не прекъсва. И няма да имаме още едно изтървано поколение по този начин. Ние имаме изтървано поколение. Дано да не изтървем още едно. А поколенията ги изтърваме в битка за насъщни, в битка с ежедневните си проблеми и забравяме колко много дължим на децата си. И това не е на последно място здравеопазването. И говоря за здравеопазване превантивно. Винаги става дума за пари, когато става дума за здравеопазване. Много е неприятен този разговор, защото ние приравняваме здравето към стока. Здравето не е стока и това трябва категорично да го заявим. Възможностите, които има общинска администрация, в частност кмета, да се влияе на процесите и проблемите в здравеопазването, главно преминават през нашите две общински ДКЦ-та, ДКЦ-1 и ДКЦ-2. Да, понеже болницата е държавна. Да, имаме 15,99%, ако не се лъжа, участие, но това фактически не определя абсолютно някаква възможност за влияние в управленските процеси там. И там проблемите не са толкова в управлението, в лошата сграда, в помещение, течащи покриви. Няма такива проблеми. Дори има достатъчно апаратура. Проблема е, че няма достатъчен персонал, както споменах в началото на разговора. Цялостен персонал. Като се тръгне от специалисти лекари и стигнем дори до хигиенистки. Всичко това изисква комплексно решение, което не може да стане от днес за утре. Но ние сме длъжни веднага, още утре, да започнем да полагаме основите. Не така съвсем
инцидентно или по-скоро спонтанно се сещам за мисълта на Конфуций, че дори най-дългият път започва с една малка крачка. Ние сме длъжни тази малка крачка да я направим. Каква е правилната крачка в тази посока? Тук смятаме, че сме налучкали пулса на този проблем. Смятаме, че трябва да започнем да създаваме кадри. Като казвам кадри, кадри, които са готови да останат в нашия град. Как може да стане това? Общината трябва да започне съобразно собствените възможности, съобразно бюджета, с който разполага, стипендии на деца, които искат да продължат образованието си в областта на медицината. Фармацията не на последно място. В областта на стоматологията и, разбира се, за подготовка на кадри, които са предназначени за медицински грижи. Всичко това изисква комплексно решение, не само по отношение на стипендии и договори с общината да се работи определен период в нашите учебни, нашите медицински заведения. И тук не говоря само за ДКЦ 1 и 2, но наистина става дума и за болницата. Тук говорим да се използва общинския фонд. Ние имаме в жил фонд едно количество жилища, които в момента са, ако не се лъжа, над 1300. Трябва да ви кажа, че някога са били над 7000. В момента са останали 1300. Този жилищен фонд трябва да бъде реновиран по съответния начин, известна част от него. Нека да са 10, нека да са 20 апартамента, но те да бъдат предоставени приоритетно на такива специалисти, които са готови да останат в града. Разбира се, за определен период от време, това е в края на краищата общинска собственост, така че те да получат допълнителен стимул да вземат правилното решение, правилното за нас решение, за добричли решение, да останат в този град, да създадат семейства и да продължат своя живот тук. И това се отнася не само за тях, точно като специалисти и само като специалисти. Тук става дума да помислим за техните половинки в семейство, да помислим за техните деца. Тук вече стигаме и до образователната система. Кой специалист от висок клас ще е съгласен децата му да учат в училища, които не предоставят достатъчна подготовка за следващите нива на образование? Тук ние трябва да помислим и за висше учебно заведение. Какво ще бъде то? Нека първо местния бизнес да ни подскаже. После нека да видим какви са необходимостите на региона. Ние имаме какво да дадем и като материална база, и като идеи за такова учебно заведение. Но всеки един град, областен като нашия, според мен е недопустимо да няма висше учебно заведение в града си. Младите хора, те са свежата кръв на едно общество, едно градско общество специално. И ние говорим не само за Добричли, тук говорим, че ние трябва да привлечем и хора от други части на страната. Защо не от чужбина? Така че с образованието, което сме способни да дадем тук, и с перспективите да останат в нашата индустрия, в добричката икономика, ние можем да постигнем един мултипликационен ефект. Мисля, че това е правилният път. Харесва ли ви града такъв, какъвто е в момента? Скоро ми се случи такъв разговор с мои приятели от София. Видели са кадри от птичи поглед. И каза, страхотен град имате. Красива гледка. Чак не идва да се преселим в Добрич. Страхотно изглежда от птичи поглед вашия град. Аз напълно съм съгласен с това управление, с това определение. Нашия град наистина е разкошен. За съжаление, обаче, ние ходим и по улиците, освен когато можем да го видим от високо. И тук картината не е много, много красива. Когато ходим по кварталите, там просто е видно навсякъде, пък и в центъра. Смятам, че общинските дружества
са в дълг в това отношение към нашите съграждани. Има неща, които нито струват много, нито са трудни за изпълнение. Ние можем да мобилизираме нашите усилия точно в тази посока. Първо да почнем с това, което е възможно с малки средства и да подобрим живота на хората. Вчера, например, в квартал Балик имахме среща с наши съграждани. Бяха се сковали пейки от подръчни материали. Сядаха по бетонните постаменти, носейки със себе си парче картон. Там елементарни неща, като кошче за буклук, като пейка за отдих, липсват. Говорим за градска среда отново. Градската среда е нещо, което е изключително сериозно и трябва да бъде развита професионално. Смятам, че общината трябва да извика за консултация и да вземе мнението на експерти, които са урбанисти, архитекти, инженери и не само. Всякакви специалисти по градска среда. Проучвайки въпроса по принцип, разбирам, че има градове в Европа, които дори кочето за буклук е превърнато в символ на града, заради формата, заради цвета. Ние нямаме дори емблема на нашия град. Не говоря за герба на град Добрич. Както е примерно момченцето в Брюксел, като малката русалка в Копенхаген, елементи, които имат някакъв носалгичен момент, както за кореняка добричлия, така и за посетителя турист. А това е отделен въпрос, казах турист. Ние нямаме развит туристически продукт за нашия град. В това отношение ние сме длъжници не само на нашите съграждани, но и на всички наши сънародници в България. Ние имаме един уникален исторически музей с артефакти, които ги няма никъде в света. А кой го знае? Почти никой. Ето това е, имаме един, може би, най-добрия курорт в страната. Говоря за Албена. Никакъв интегриран продукт с Албена. Това са неща, които ние можем да развием и един отрасъл на индустрията, какъвто е туристическия отрасъл, да бъде издигнат на друго ниво. Можем да създадем велоалеи, които в някои европейски държави стигат до 600 км, а те имат собствена инфраструктура. Те могат да тръгват примерно от Кранево през Добрич, Албена и да стигнат до Констанца. Трансгранично сътрудничество предлага големи възможности. Можем да направим алеи за конен туризъм. Ако нямаме много асфалтирани пътища, имаме много черни пътища, както се казва из полетата. 3-4 дневни преходи, отново край Добрич, през Добрич, големи възможности. Непрекъснато посрещи давам за пример едно село тук край Добрич, на 20 км от Добрича, Унугур. Има каньон, който е природна забележителност. Колко хора от нашия град включая знаят за неговото съществуване, да не говорим за страната, още по-малко от чужбина. Тоест искате Добрич да влезе в функцията си на столица на... На Добрича като цяло. Включая и като туристическа такава. Има желание и от туристическия бранш, и от нашите представители, не говоря само представителите на БСП, представителите от местната власт на всички нива. Продукта, туристическия продукт да бъде интегриран. И Добрич е естествен център на тази интеграция. Може много и трябва да го направим. Но ми се струва, че много неща трябва да се свършат и в самия град. Казвате велоалеи чудесно, а ние къде имаме велоалеи? По-скоро говорях за велоалеи като туристически продукт между населените места. Тук въпроса с велоалеите, имаме, разбира се, няколко велоалеи, но те не предлагат пръстен от такива. Разбира се, аз не съм специалист в тази област. Тук архитекти и урбанисти трябва да си кажат как най-добре този продукт трябва да бъде развит. Но включай, мислейки превантивно за здравето на нашите съграждани, ние трябва да им осигурим такава възможност. И това да не включва само градската градина, която е един разкошен обект в нашия град. Не само центъра, където има такива възможности, но да включим крайните квартали. И тук говоря за всички, включая и квартал Рилци, защото е най-отдалечен, не че е най-неразвит. Но това са възможности, които ние имаме, и ги дължим на нашите съграждани. А може би трябва да помислим и за нова транспортна схема, която да отговаря на съвременните условия и изисквания. Тук вече улучихте в десятката. Транспорта, градският транспорт, то е един от основните елементи на градската среда.
Добрич, може да ви прозвучи иронично, но в момента се е един от най-големите градове в страната по отношение на дружества, опиращи градския транспорт. Ние имаме три дружества. Само едно от тях, градски транспорт, Добрич е общинско. За съжаление, той има и най-малък пазарен дял. Считаме, че аз и моя екип имам предвид, като казвам, считаме, че това, което експертите ни съветват, трябва да се предложи още на първите сесии на Общинския съвет, дружеството градския транспорт Добрич да бъде обявено с решение на Общинския съвет за вътрешен оператор. Това е по една директива на Европейския съюз 1370 от 2007 година, която позволява такъв ход. Вече това е направено в градове като Варна, Бургас, ако не са лъжа, Ямбол, Враца и Плевен. Вече там има един оператор. Плюсът тук е многозначен. Първо, достъп до европейски средства за развитие на екологичен транспорт срещу 0 лева инвестиция или евро, както искате, от страна на общината и общинския бюджет. Грантова схема. Второ, винаги тези транспортни схеми са задължително интегрирани в информационна система, включая интегрирана с светофарните уредби. GPS интегрирани светофарни уредби, за да се осигури зелена вълна за тези превозни средства. Това ще разтовари и трафика на града, ще намали емисиите на въглероден диоксид и не на последно място, бих казал дори на първо, рязко ще се подобри качеството на услугите на нашите граждани. Особено в часовете, пиковите часове, сутрин, за да се отиде на работа и вечерно време след работа. Знаете, нашия град в момента е развит изцяло на база на микробуси. Те са изключително недостатъчни, неефективни. Да не говорим, че по отношение на експлоатационните им разходи, те са огромни. Никакви възможности за обслужване на колички с майки с деца, хора с затруднени двигателни способности, инвалидни колички. Нови транспортни средства биха решили всички тия проблеми. Включая и не само удоволствието от пътуването, но и ефективността на използване на личните ни автомобили. Когато пристигаш с автобус за по-малко време, отколкото с личния си автобус от точка А до точка Б в нашия град, ще се замислиш дали да използваш личния си автомобил или обществения. Не на последно място отношението на градския транспорт и картите за движение по него към хората, които са най-уязвими. Говоря за пенсионери, инвалиди и, разбира се, ученици. Разбира се, за учениците бюджета покрива голяма част, републиканския бюджет до 16 годишна възраст и 18 също покрива голяма част от разходите. Но за пенсионерите в момента трябва да се закупят 3 карти. Ако са над 70 годишна възраст, това им струва за цялата мрежа, защото говорим. Затова казвам 3 карти. От всеки един от операторите по 10 лева карта. А ако си под 70 годишна възраст, отиваш на 3 по 25. Вие знаете какви пенсии разполагат нашите родители, баби и дядовци. Това значи близо половината от пенсията им. Ай да не половината, 35-40% трябва да отиде за такива разходи. Ние не можем да увеличим пенсиите, това е пределно ясно. Това, което можем да направим, е да намалим разходната част в техните ежедневни, в тяхното ежедневие. И това е един от начините. Обединявайки в трите оператора в едно дружество, ние можем да предложим за всички пенсионери, независимо от тяхната възраст, след като влезе мини едногодишния период, както е по тази директива, карта от 10 лева за всички линии. Това изобщо няма да натовари бюджета. Разбира се, има някакво неудобство по отношение на приходната част в бюджета, но същевременно оперирайки електробуси и такива средства, които са с нулеви емисии, ние значително ще намалим разходната част на дружеството и този разход нашите експерти са ни уверили, че е напълно поносим. По всяка вероятност, дори към края на мандата, ние ще сме в състояние да предложим и безплатни карти. Като казах безплатни карти, в момента през последните няколко години за инвалидите няколко пъти са намалявани бройката на безплатните карти. От 100 на 75, 45 в момента са 25 за тая година. И клубовите на инвалиди отказват вече да пускат молби, защото как ще предпочетеш един наш съгражданин с затруднена подвижност пред друг? И просто не е
не е справедливо. Смятаме, че всеки един, който има такава необходимост и е класифициран като такъв от ТЕЛК, трябва да получи безплатна карта. Също се отнася и за военноинвалидите, които също поставяха подобен въпрос. Провели сме срещи с тях. Ние като общество сме длъжници на нашите съграждани, особено тези, които имат затруднена двигателна способност. Особено за тези, които на база на своя патриотичен дълг са загубили част от своите двигателни способности или други увреждания. Мисля, че този дълг може да бъде решен с добро желание, както от страна на общината и, разбира се, на база на инициатива на кметския екип. Това е път. Казахте, че вече сте провели много срещи с наши съграждани по кварталите. Освен локалните проблеми, които представят пред вас, т.е. на мястото, където живеят, за междублоковите пространства, има ли някакъв генерален проблем, който са поставили и който всъщност вие приоритетно бихте решили? Генералният проблем е водата. И най-вече цената на водата. Тук нещата са много по-комплексни. Ние проведохме една кръгла маса преди една-две седмици. Извикахме специалисти от цялата страна. Оказва се, че ние сме един от градовете, които разполагат с един от най-добрите специалисти в тази област. Той, за съжаление, не работи вече в тази структура. Какъв е проблема основния? Цената на водата, всички сме слушали каква е причината, голям разход и загуби по трасето от Шабла до Добрич, устарели помпени станции с нисък коефициент на полезно действие, оттам голям разход на електроенергия, сметките набъбват. В момента мисля, че надхвърлят 40 милиона загуба на предприятието. Там това предприятие се управлява от държавата. 75% Министерството на регионалното развитие и благоустройство и около 25% ВИК Бургас, също държавно дружество. За последните 30 години там са се сменили 16 управители, изпълнителни директори, с други думи ръководители на това предприятие. Сама разбирате, че за този период от 30 години, като ги разделите, по-малко от 2 години е работил средно всеки един от тези ръководители. Последните няколко години проблема е, че там няма добричлии. Няма представители на общината. Тези процеси не могат да бъдат регулирани, не могат да бъдат консултирани дори според нашето мнение и нашите експерти, ако ние там нямаме участие. На база на дяловото участие, което ние имаме в Водната асоциация, ние смятаме, че е редно, както община Добрич, така и други общини от Добричка област да получат съответното участие като съучастие в това акционерно дружество. Какви са плюсовете? Ще ви дам един елементарен пример. Представете си, че живеете в един блок, в който има 6 апартамента. Всеки един харчи по 10 кубика вода. Минава инкасатор, засича всеки един от водомерите на живущите в апартаментите по 10 кубика. Но един от апартаментите не го открива. Слиза в мазата, общия водомер показва 60 кубика. 10 кубика не се вързват. Тези 10 кубика се разпределят на тези, които са открити и вече те плащат по 12 кубика. Следващия месец обаче всички са открити. Общия електромер отново показва 60 кубика, но вече отчета е за 70 кубика. Никой не ни връща тези 2 кубика надзети за предходния период. Елементарно, малко струващо и доста намалящо сметките решения. Да се поставят водомери с дистанционно отчитане. Няколко плюса. Никакви къвги между съкооператорите. Без проблеми в етажната собственост. Намаляне на сметки, защото няма това надписване. Не на последно място ряза контрол на отклоняване по незаконен начин на водоподаването. Това е едно. Ето само една административна мерка, която може да бъде направена и не е направена. Такива технологични решения вече има. Дори преди няколко години такива водомери са закупени като експеримент за един от кварталите в Добрич, но до ден днешен не са монтирани. Имам информация, че дори част от техните кабели вече се отрязват и се използват като обикновени водомери. Защото така или иначе вече са закупени. Нещо, което
Недоумявам как се получава. Но тук проблема с водата трябва да се реши по друг и за нас и нашите експерти по-държавнически. Знаете за Националната електрическа компания, която подава съответната информация, съответното количество енергия на всяко едно от енергоразпределителните дружества на еднаква цена. Ние смятаме, и това е мое лично мнение, дълбоко съм убеден, че е справедливо водния ресурс на страната да бъде разпределен като такъв. Той е национално богатство. Всеки един гражданин на тази страна трябва да има еднакъв достъп до този ресурс. Тоест, най-логичното решение е да създаде такава национална водоснабдителна компания, която да предлага цената на еднаква цена на всяко едно от водоразпределителните дружества по места. Това обаче не би могло да се реши на регионално ниво. Една община как може да се справи с това? По-скоро трябва да има законодателна инициатива. Абсолютно сте права в това отношение. Затова на срещата, експертната среща, за която говорих преди малко, ние бяхме поканили не само специалисти в областта на хидроинженерството, но и доста голямо количество народни представители, и включая и представители в Европарламента. Тук ние получихме абсолютно пълна подкрепа в това отношение. Убеден съм, че не само народните представители от партията, която ме издигнала, БСП, застават за това наше решение. Убеден съм, че всеки един народен представител от нашия регион, и не само, защото освен за нас, този проблем е характерен за почти цяла Североизточна България. Говоря за Разград, Търговище, Шумен. Ние плащаме най-скъпата вода и смятаме, че всеки един мислещ за място, където живее, независимо от каква партийна група произлиза, той би застанал зад подобна идея, тази за нас огромна несправедливост, да бъде решена законодателно. И ще продължим през целия си мандат да настояваме това да се случи. Казахте ми преди малко, че при срещите с хората, вие допълвате и вашата предизборна платформа. Можете ли да посочите нещо конкретно, с което всъщност сте я допълнили? Разбира се. Нашата предизборна платформа е правена на база на проучвания, които са консултирани изцяло и само с експерти. Първоначално. Защото, знаете, по закон, преди да бъде обявено началото на предизборната кампания, ние нямаме право да водим такава. Естествено, конкретиката, за която се отнасят проблемите, се разкриват при среща с хората. Аз така с учудване разбрах, че Добрич разполага само с един парк, а всъщност много други възможности. Градският парк наистина е чудесно място. Паметник на парковото изкуство и е забележителност не само за нашия град, но бих казал и за страната. Но хората в квартал Балик, хората в квартала около Топливо Пенета имат възможност за създаване на микропаркове. Между блоковите пространства предлагат отлични условия за създаване на катерушки, на беседки за възрастните хора. Неща, които те непрекъснато сигнализират, че имат нужда от това. Признавам се, аз не знаех за нито за възможностите, нито за техните желания това да бъде постигнато. Най-интересното е, че те са готови да участват наравно с общината в тази посока. Готови са със собствени средства да участват в създаването на такива паркоместа и места за отдих. Говорейки за това, че ние в крайна сметка сме в Европа, говорим, че трябва да вървим към Европа, а ние сме там, няма къде да вървим. Но е редно стандарти, които са създадени за цяла Европа, да са валидни и за нашия град. Не само за големите градове, Пловдив, Стара Загора, София, разбира се. Нормално е да има на всеки 200 метра пейка за отдих на възрастни хора, майки с деца, да има съответните кошчета за буклук, да се създадат условия хората по-дълго да ходят пеша. Това е и здравословно, и приятно, особено когато времето е хубаво. В крайните квартали имат проблеми с почистването на улици през зимния период. За авиоградчето го поставиха особено остро. Те казват, че са забравени от Бога и от общината. Неща, които изискват не много, но може да се направи много за тях. Не на последно място, навсякъде поставят въпроса за начина на определение на такса смет.
Знаете, тя се определя на база на квадратен метър. Да. Ние считаме, че по-справедливият метод за определение на тази такса е на принципа замърсителят заплаща. Така че на брой живущ в едно жилище смятаме, че е по-справедливият начин и ще го предложим на сесия на общината това да бъде решено по този начин. Разбира се, преди това ще направим, защото това е един от проблемите, които се появи в, по време на разговорите с нашите съграждани. Преди това ще го обсъдим с експерти в тази област, така че продукта, който да предложим на Общинския съвет, да бъде и реалистичен, и изпълним в максимално кратки срокове. Не на последно място, те поставят като въпрос и сметоизвозването като цяло. Това е още един въпрос, който изисква експертно мнение, но смятаме, че ролята на общината е огромна и в това отношение. Ние трябва да имаме общинско дружество, което да се занимава с тази цел. Как ще го формираме? Как ще го организираме? Това е отделен въпрос. Смятам, че още в първите 6 месеца на мандата ние ще сме в състояние да предложим работещо решение в това отношение. Какво ви предстои от тук до края на кампанията? Срещи с хора най-вече. Среща с хора, всяко ново нещо, което открием, да го консултираме с специалисти. Не се притесняваме да се консултираме с всеки един знаещ и можещ човек, независимо дали е добричлия, дали от някъде от страната, стига да е експерт. Смятаме, че експертизата, експертната оценка, професионализма са основните критерии, по които трябва да работим. Представителите от бизнеса поставят местния бизнес, поставят и извеждат на предни места начина на поставяне на дневен ред на обществените поръчки, начин на тяхната организация. Искат съсловните организации да участват като консултанти по време на създаване на заданията за техническите задания. И смятам, че те имат пълно право за това. Колкото повече умни глави участват в създаването на един продукт, толкова по-добър ще бъде продукта. Това е причината ние да казваме, че това е клише, ние ще управляваме за гражданите на Добрич. Ние обръщаме малко формулата. Освен това, ние ще управляваме с гражданите на Добрич. Смятаме, че трябва да има граждански консултативни съвети. Така сме ги нарекли работно. Как ще бъде истинското наименование, няма никакво значение. Но ние трябва да се консултираме с хора, които имат опит по определен въпрос, който трябва да бъде поставен пред Общинския съвет. Разбира се, това по никакъв начин не омаловажава работа на комисиите към Общинския съвет. Но ние да предоставим продукт, който искаме за разрешение, за разрешаване от страна на Общинския съвет, да сме го консултирали, включая с пенсионери, които са били специалисти преди това в своята работна област и експертиза. Дори с млади хора и студенти, защото те имат нови идеи. Нека да видим това, което ни предлагаме, как ще те мислят, че ще се отрази на техния живот. Целият тази амалгама от консултации трябва да бъде правилно структурирана и смятаме, че има място в управлението на град Добрич. Ние искаме управлението да бъде максимално прозрачно и адекватно. Това е начина да тръгнем по този път. Благодаря ви много за това гостуване. И аз благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.